Уважаеми зрители, мина един месец, както един от нашите герои беше ранен, а друг беше отвлечен. Сега ще наблюдавате втори епизод на втория сезон на полицейска акция. С участието на всички от предишния сезон и с специалното участие на Мони. Ще се върнем. Идвай! Идвам! Ще пока, когато са тук! Неговото колело ли? Да, ще пока, че има по част всичко има. Ага, окей. Аре дай го почетвам. Може да тук има. Кой? Кой има? Не знам, но видето защо го оставя тука. Еми, вероятно е тука. Води пистолета. Добре. Аз мина го тук. Бавай! Като сме чист. Тук е чисто! И тука! Никой няма! Не знам, аз съм най тука намерих нещо! Идвам! Идвам! Тука, тука, ела! Идвам! Ето тука! Значи ето част долу, идвам! Тука, ето виж, два тук човек тука. Ето го. Отклазим безпълнително. И щупам по-нито. Дървет ме тръгнала долу. Добре. Ако го видиш и това. Не съм, съм. Тук имам печата си! Добре. Видяхте? Ама той! Вода ма! Да. Това си нещата, как мога да върша. Ага. А за къде отиш? Защо не му намерих николо? Не, бойте. Ама, какво се е тяло? Това да бележи от участъка от
Ха-ха-ха!